Време. Не, съм само с шапка. Това е много чувствително. Какво говориш ти? Още ли закупчаваме? От нашите. Ти това няма да спомаш. Що? Ще го спуснеш. Колкото толкова е. Асистентите трябваше да са тук да спреш да пуснат на много камерата. Няма смисъл. Какво? Много пазно направи камерата това. Какво ще ги режем? Пускайте да ти много души, бе! Не знам, оня ден на обиколката Стефан как му къде хубаво. Можем вече да започнем да подготвим автомобилите за стрит класа в стрит дисциплината. Тези, които са записани. Много да започнем да се ведат добре. Значи след 30 минути ще започнат 3 дрифт сесиите, така че имате време да се подготвите. Да, пускайте нас. Джама се остави. Добре. Какво казах се? После стрит, нещо чуха, но не можах да дочуя какво. Стрит дрифт сериите. Пак? Да, натисни го хубаво. Натисни го хубаво. Бръкни средната жабка за слънчевите очи. Цъкни го сега пак. Мадам? То. Работи ли? Да. Стига съм с кола. Да, аз да